И така намирам се над Търново. Дойдох да посетя прекрасния Преображенски манастир. Заслужаваше си пътя. Прекрасно старо здание, свързано с българската култура и народност. Погледнете скалите над него. Пътуваш около 10 минути извън пътя. За съжаление по стар асфалт, който е много нарушен, много развален, но пък се струваше погледнете панорамата над манастир. Страхотно, защото е супер.